процес на вавилонската кула, т.е. строежа на кулата на ново. Езика започва да се упростява така, че да могат да го говорят все повече и повече хора, да го пишат помежду си, превръща се в емотикони, малки значета, пиктограми, т.е. връщаме се към клинописното писмо на вавилонците, което е било разбираемо за почти цялото човечество и дори днес, като хора на Бурка, да речем в Малдивите, там езикът Диветхи е най-близкият до вавилонски, просто се е съхранил, защото те са отдалечени, той е клинообразно писмо, от дясно наляво и отгоре надолу. Точно така, каквото е било по времето на вавилонската кула. И доста разбираем в момента, който научите правилата, много бързо го научавате, макар че е пиктограмен език, а не фонетичен. И това е другието и много интересно явление, което просто човечеството започва да се събира през тези комуникационни технологии в един език. Разбира се, много време ще отнеме това да се случи, защото има корено различни култури, на китайската. Мислите ли, че по-фантастичните сюжети имат бъдеще на българския екран? Защото говорихте, че вашата идея е била по-фантастична. Тя е фантастична и ключът, тя е по-скоро социална сатира, не е фантастика. Ключът е фантастичен. Български пазар е много малък, по тази причина няма жанрови сериали, веднага да ти кажа. Значи, затова не е като HBO или като Game of Thrones, няма как да бъде направен на български, защото няма кой да го гледа. Аз ти давам пример между Под прикритие, който е най-добрият български сериал, и 7 часа нашия, който е най-гледаният български сериал. Като изключим Столичани в повече, но той е друг жанр. Значи разликата е 1 милион души зрители в полза на 7 часа. По една проста причина. Бабата и лелята пред телевизора не се интересуват от наркопазара в Люлин никак. Изобщо. Те дори